Армията на мъртвите, или на английски Армия в The Dead, е най-новият филм на режисьора Зак Снайдър, който излезе по кината съвсем скоро, по Netflix също така. Като казвам, кината беше само в лимитиран прозорец само за Америка, в определени щати, но като цяло може да го гледате по Netflix. И един от филмите, които успях на съвсем наскоро да гледам, както съм казвал много пъти и в други видеа, аз съм голям фен на Зак Снайдър, на неговата визия, на стилистиката и въобще за мен той е един от по-добрите режисьори, които снимат днес. Въобще не говорим за качество на филмите като сценарий, като герой, но като режисура, говорим чисто визуално, той е страхотен режисьор. И харесвам всичките му филми като цяло и този филм го чаках с огромно нетърпение. Фен съм не само на начина, по който снима, но и също така на темите, които той засяга в неговите филми и въобще жанровете, които се избира. Той е познат по-скоро с комиксовите си филми като Watchmen, като 300, Justice League, Man of Steel и така нататък, Batman срещу Супермен, доста комиксови филми е правил. Но сега той се завръща към зомби жанра, към който не се бе завръщал от 17 години, откакто излезе през 2004-та дебютния му филм, ремейка Dawn of the Dead на Ромеро. И цели 17 години Снайдър се занимава с други неща и сега най-после реши да се завърне така към този жанър. И всички бяха много хайпнати и си казаха: о май гад, о май гад, нали той ще прави филм за зомбита, ще бъде яко. И излизаха така снимки от продукцията, където се виждаше, че той ще наблегне отново на практически ефекти, ще има пак кървища, кофи с кръв, ще има насилие, ще има комедия, екшън. И за какво става въпрос във филма? Група наемници влизат в Лас Вегас, където естествено е паднала епидемия, всички са зомбита. И известен бизнесмен, така много голям богаташ, наема Дейв Батиста, неговия герой, който да събере екип от хора, с който да проникнат в едно казино в Лас Вегас, където да откраднат, забравих колко милиона долара беше, в един трезор. И съответно половината от парите остават за Батиста и неговия екип, докато останалата половина отиват при въпросния бос. И това е връзката, така, за връзката на филма сюжета. Оттам нататък всичко отива в един така екшън, драма, хорър, естествено, тук-там комедия. И трябва да ви кажа, че филма не че ме разочарова, но до някъде така се получи, защото когато един хайп започне да се билдва отново, отново, отново така и се чака един филм много време, знаете как без да усеща изведнъж летвата започва да се вдига много нависоко и наистина като фен, особено на Снайдър, аз очаквах от него нещо много по-добро, отколкото въобще повечето посредствени филми, които излизат за зомбита през последните 10-15 години. И в много отношения той наистина се справя много добре, както казах, въобще визуално, начина на заснемане, кинетиката на камерата и всичко останало е много приятно да се гледа. Има много кървави сцени, много брутални сцени, но както и преди съм казвал, така и сега ще го кажа, Снайдър има крещяща нужда от добър сценарист и от добър монтажист. Защото историята е дошла от него и той е работил по сценария, но имам чувство, че е взел прекалено много дини под една мишница, така да се каже, и освен че режисира и продуцира, той е оператор на филма и в един момент стават прекалено много роли и това го е разфокусирало според мен, защото филма е дълъг цели 2 часа и половина. Това е безумно много време и ако ще правиш толкова дълъг филм, ти си длъжен да оправдаеш всяка минута, която зрителя ще прекара на екран с тези герои. По принцип би било оправдано, ако имаш ансамблов каст така от актьори, както е в случая, и искаш да отделиш внимание на всеки един от тях, за да може да ги направиш по-така живи. Но нека не се лъжим, това е зомби филм и е доказано в предишни филми, че за 90 до 100 минути можеш наистина да направиш нещо чудесно. Самия Снайдър го направи с Dawn of the Dead. И тук имам чувство, че има 30-40 минути от филма, които можеха съвсем спокойно да се изрежат. Става въпрос, че когато имаме зомбита, някакси очакваме на всеки 10 минути, 15 да има задължително някаква голяма екшен сцена, която да накара темпото на филма да бъде по-бързо, по-така експедитивно и да се подобри самия експириенс от това да гледаш подобен тип филми. А тук някакси имаме главни герои, които имат много плоски мотивации, нещо, което сме виждали преди. Дейв Батиста не е най-добрият актьор на света и някакси да повериш целият филм на неговите рамене. Той има големи рамене, може да носи. Въпросът е, че все още доказва, че не може да износи цял филм сам. Макар да се справя приятно, наистина ми беше малко така безличен и не рутвах за него през целия филм и не ми беше все тая дали ще умре или не. Доста от героите умират, както съответно подозирате, няма да казвам спойлери, но ще кажа, че историята можеше да бъде много по-добре направена и нещо, с което този филм се продаваше, така да кажем, не само зомбитата, но и факта, че имате смесването на два жанра – зомби и хайст. Хайст, демек, обири. Но тук обирите почти са сведени до минимум, да не кажа, че отсъстват.
Като цяло, идеята да се проникне някъде до някакъв сейф и да се откраднат пари по време на зомби епидемия е интересна сама по себе си, но самия хайст не трае повече от 5 минути, да не каже дали има и толкова, разпръснат в няколко различни сцени. Всичко останало беше просто лутане из коридори и макар наистина да е приятно да виждаме не само нов тип зомбита, които са по-бързи, както и тези класическите бавни зомбита, имаше някои интересни моменти с това да видите тигър зомби, да видите един от алфа зомбитата на кон. Имаше много интересни хрумки и се радвам, че Снайдер за пореден път се опитва да разбие граници и да покаже нещо ново на зрителите, а не да предъвква това, което е било, което сме виждали вече хиляди пъти. И в това отношение той наистина се справя, не мога да не му дам кредит. Наистина имаше много креативни неща с зомбитата. Виждаха се тези практически ефекти, за които се говореше. Имаше естествено CGI кръв, неизбежно е. Но като цяло основно виждахме наистина практически неща и това ми хареса като цяло. Когато говорим за екшена и за кръвта, Снайдер доставя. Наистина е много приятно, но отново 2 часа и половина, от тях половин час, 40 минути, може би 50, ако е екшен, всичко останало беше драк от всякъде, имаше отвратителни герои. И това ме кара да занижа доста оценката на филма. Не съм сигурен още вие как бихте го оценили, но моята оценка е малко над средното ниво. Защото, както казах, наистина той е от по-добрите заглавия за зомбите, излизали през последните 15 години, но не изпъква толкова много. Можеше да бъде нещо много специално, много креативно. Всички говореха за страхотната откриваща сцена с надписите и да, тя наистина е мега страхотна, но тази сцена, съчетана с още няколко добри екшен сцени, не правят цял филм. И за съжаление, стилистиката на филма, колкото и добра да е, в един момент се губи, защото Снайдер е решил да използва много специфична камера, с която е заснел последната сцена от епилога на Justice League, където виждаме Батман и Джокера, и тази камера е много специфична, с това тя вече не се използва. Той е намерил някъде в Япония и много му е допаднал този blur ефект, който тя придава на екрана и има много дълбок фокус. И проблема е, че докато в Justice League работеше за една сцена между Батман и Джокера и там наистина беше много креативно това решение и беше за 1-2 минути, тук Снайдер използва тази камера навсякъде. Целият филм е заснет с тази камера и просто е ужас да се гледа в един момент, защото на всеки 2-3 минути фокуса се мести непрекъснато. Всичко останало е блърнато и това се вижда даже по време на екшън сцените или когато имате някое зомби в близък план и то започва да се дърпа назад и целият екран започва да се блърва. Много, много странно креативно решение от страна на Снайдер. Ако го беше използвал в малки примеси на конкретни моменти, щеше да е супер, но той се увлича за пореден път, както се увлича с slow motion, както се увлича с много други неща в предишните му филми и това наранява финалния продукт. Като казах, че той има нужда от сценарист и от монтажист до него, това са хората, които трябва наистина да го пляскат по ръцете и да му казват: човек, прекаляваш, спри. Това е малко много сходен проблем, който има Джей Джей Ебрам с неговите lens flare ефекти, които той ползва във всичките си филми. Трябваше жена му да отиде и да му каже: Джей Джей, спри се вече, хората не го харесват това, за да може той да не го използва в един от последните Star Wars филми. Наистина много е тъжно, когато видите такива креативни хора, които наистина са добри режисьори, да има такъв по-лош ден в офиса. Не казвам, че Army of the Dead е лош филм, не казвам, че не бих го гледал някога отново, но сигурно не бих си го пускал често и сигурно си един от по-слабите филми на Снайдер. Наистина много е странно как Army of the Dead може да бъде нещо страхотно, перфектно, а на следващия момент някакси просто нещата не се получиха. Кажете вие какво мислите за филма? Хареса ли ви? Не ви ли хареса? Фенове ли сте на Снайдер? Мислите ли, че Дейв Батиста и компания се справиха добре? Имахте ли любими моменти? Дразнеше ли ви този отвратителен блър, както мен ме дразнеше? Или за сметка на това вие пък мислите много по-различно от мен? Споделете в коментарите, сабскрайбайте се и ще се видим съвсем скоро на кино. Чао!